Добър вечер, уважаеми зрители! Преди да започна своето предаване, ми разрешете от своя име и от името на председателя на Висшия мисиомански духовен съвет и главен мюфтия, професор доктор Недим Генчев, да изкажем своята дълбока а, солидарност и съпричастност с скръпта на всички православни християни българи, за кончината на негово святейшество, патриарх Неофит. Разбира се, този духовен човек беше пастир на Православната общност в България. Както всички го описват, кротък, благ, интелигентен, но с твърда ръка хранише и държеше единството на Православната църква. Той беше еднакво диалогичен с всички религиозни общности и религиозни лидери, но също така бе диалогичен и с управниците на, на държавата с политиците и даваше своята дан в името на това българската православна църква да бъде единна, да се укрепи а, нейното, нейния авторитета и влияние сред българското общество. Ще запомним в сърцата си лични срещи с патриарх Неофит и да е блажен пътя му в вселенията. И така, уважаеми зрители, следващото, което е по-радостно от тази скръп, която споделяме с православните българи християни, православни, е именно Месец Рамазан и чистита на всички месиомани в България, започването на Месец Рамазан. Месец, в който месиоманите изпълняват много строги ритуали един от основните ритуали, това е поста. Поста, а, който започва от ран на сутрин а, и през целия ден а, всички мисиомани, които не са болни, разбира се, имат възможност да направят това, се въздържат от хранене и пиене на вода, казва се уруч. Този уруч а, в месец Рамазан е много важен, за да можем а, по принцип така е записано в Корана, той се дава на мисиоманите за изпълнение, за да могат да изпитат нуждата на нуждаещия се, скръпта на скърбящия, да могат да усетят нямането, да могат да усетят нуждата, но най-вече да могат да причистват себе си физически и духовно и да може Всевишният Аллах да бъде доволен от тях. Едно от важните неща през а, този а, месец е а, в точно определен час рано сутринта а, да започне този пост и в точно определен час а, при зале слънце да започне така нареченото разговяване или а, подготовка за хранене. И именно а, това разговяване а, се нарича ифтар. И втарът а, го прави а, този, който е постил, този, който е спазил ритуала, този, който се е лишавал с идеята да може да изпита мъката на нямането. Поради тази причина и втарът дава широка свобода на възможността за хранене и трапезата на мисиоманите изобилства от всевъзможни храни. Като разбира се, това започване да се храни човек става с поглъщането на една форма и на глътка вода. И втара е благоприятстващ, благоприятна възможност, която мисиоманите правят, за да могат да съберат на своите трапези съседи и на коверци, другомислещи, хора, които случайно преминават край портите, хора в бедсващо положение, скитници, хора в нужда. Тази трапеза е също свещенна. Също е свещен и разговорът, раздумката, която се осъществява по време и след а, а, тази вечеря. Какво обаче се случва в България като абсолютен феномен? Никъде го няма по света и аз моля този, който ми намери кадри от а, а, това християнин да дава ифтар, да ми ги покаже, аз ще ги излъча като право на отговор в нашото предаване, защото. А, българското президентство, още от времето на а, Росен Прелевнилив, реши, че ще експлоатира този ислямски ритуал като част от събитията на президентството. Сега за Плевнелиев происхода му не се знае точно, а може и да има и мисиоманска кръв в него. Но за президента Раде вече категорично се знае, че той е сега дали е християн или не, не, е, не се знае, но че не е мисиоманин, сигурно се знае. Но какво прави той вече поредна година? Лично, с държавни пари, дава ифтар. И тук, ето, ние виждаме а, кадри от а, тази вечеря ифтар, с главния муфтия, с вице-президента и така нататък, с а, а, събрани а, духовниците, от различните деноминации и така нататък, т.е. на една религиозна а, вечеря, която има точно определен смисъл и точно определено занятие, а, а, се, се вижда, че а, президента като домакин, не като почтен гост, като домакин, дава вечерята и втар, като че ли той през целия ден е постил, като че ли той през целия ден не изпълнявал религиозния ритуал да бъде в молитви? И като че ли това е а, негово вменено задължение по някаква странна а, протоколна зависимост? А, благодаря ви, а, колега от апаратната. Нека да видим и вече втората вечеря, в действителност, като мусулмански духовен лидер, Мустафа Хаджи в България също дава ифтар. Ето това е ифтара на Мустафа Хаджи. Разбира се, край него е посланничката на Република Турция, а ги няма посланниците на арабските страни. А в тази вечеря, която Предполага се, че Мустафа Хаджи, като ревностен месиомазин изпълнява всички религиозни обрязаности за спазването на поста, на уруча, за разговяването и така нататък. И той има тази възможност, даже това задължение като духовен водач да даде. Ето, виждаме тук с съответните ритуали. Това е призива Езан. Извършва се и ритуална молитва за разговяването. Uh, и uh, тук, уважаеми зрители, можеше като почетен гост да бъде поканен uh, президента Радев. Защото тази, както са поканени редица посланници, дипломати, виждаме Филиски Хюсменова, предполагам, дип, а, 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 депутати, дори, за съжаление, не го видяхме Дилян Пеевски, който като един главен мюфтия продължи така с съответните на, напътствия а, по жела на мисиоманите свещения месец Рамазан, но нали, мюфти и а, а, други а, а, хора, разбира се и представители на различните доминации, но тук аз не видях а, нито един а, беден, нито един страдащ, нито един пътник. А, тази а, протокол на вечеря и втар по-скоро е вид показност, един вид а, а, Демонстрация, но тук виждаме, че а, господин Цонев отсрами е, от ДПС от на вечерята Ивтар от към православните управляващи и религиозната деноминация. А, и в тази връзка бих искал да направя един паралел между двете неща: дали лицемерието на президента Радев като не мисюлмани, не постещ, не изпълняваш мисюлманския ритуал, но даваш вечеря и втар, или главният ми в тия, като мисюлманин, постещ, с задължение да даде вечеря и втар а, за бедните, гладните, страдащите и и на коверците, разбира се, които са в обкръжението. А, а дали това ще им се зачете като а, Севап, нещо, което е направено в полза на величанието на свещения Аллах. И тук аз искам да кажа нещо съвсем друго, което пък казват фетвите. И а, дали на въпроси, а, дали може да се дава ифтар с харам пари. Харам означава грешни пари неизработени, не идващи от а, реал, реалното занятие на съответните хора, които правят вечерята. И на такъв въпрос, полезно ли е да се дава ифтар с пари от Харам, отговорът е следния. Ако се очаква Хасене севап, стават Кафур, изкарва се, излиза се от Исляма. Ако се дава, без да се очаква севап, т.е. да се дава възнаграда от севишния Алак, не се става кефир. Ако, е, ако не е грях, ако парите от Харам и Халал са смесени, не става нито кафур, нито Харам, още един въпрос а, от тълкованията. Редно ли е да се кани на ифтар човек, който не го вее? Тук. Вече отговорът е, позволено е, но е хубаво да се дава от говеещ. Хубаво е да се дава от говеещ, т.е. от постещ. Ако има говееш, а, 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 така говееш човек да дем пари, с който да си направи ифтар, ще спечелим ли савап? Все едно сме дали ифтар ние. А, значит, от този въпрос а, а, възникват два съществени отговора. Да, и в двата случая. Севап, т.е. благословията на Всевишния Аллах, се дава и когато дадем пари на някой беден да направи своя ифтар, и когато той прави с тези пари а, ифтар, в единия случай се печели благословия и ифтара е благословен. Ако чуем зов за помощ, може ли да развалим намаз, това е нещо много важно. Тук е въпроса за молитвата. Отговорът е да. Какво ви казвам, уважаеми зрители, с тези отговори на поставените въпроси, свързани с така наречени ифтар? Ами първото, което е а, харам париса, а, това от дънекоплатеца да извън държавния протокол, държавния глава да дава религиозна вечеря от свое име, в името на това да получи сева под Всевишния Аллах. Виждате, дори самата подредба на това изречение води до един абсурден крайен резултат. Християнин да иска милост от Всевишния Аллах за свое благодеяние, което прави с чужди пари. Защото а, а, президента Радев не вади тези пари от собствения си джоб, той ги вади от бюджета на поверената му институция. Следователно, тези пари, идвайки от данакоплатците, не заработени от даващия ифтар, който нито е говял, нито е мюсюлманин, нито пък иска, защото нали, в случая това е важното, да поискаш възнаграждение за своите добрини от Всевишния Аллах, следователно всички действия на президента Радев са харам. Тоест, те не се зачитат. Тогава какъв е смисъла на тази вечеря? И защо това е български модел? Християнин, който не говее, който а, с чужди пари пита, помен прави, дет се казва. Ето тук е основния въпрос. Кой и по какъв начин подучи а, двама президенти, защото това се случва при двама президенти, хайде на единия а, му писахме писмо с разъснителни, той спря да ги дава тези вечери. Писахме писмо и, е, с разяснение и тълкование и на президента Радев, но той продължи да лицемерничи. Между другото, лицемерието в исляма е един от смъртните грехове, но то пък и в християнството е същото. А това пък с чужда пита помен да правиш, вече е абсолютен грях. И за това как ще се приеме една вечеря на уштолерантността, дадена от човек който няма право да го направи това, защото не отговаря на нито едно от изискванията. И защо този човек, който пък има право да го прави, като Мустафа Хаджир, който има всички основания до това, макар че и той не го дава от заплатата си, и той харчи същите пари, които пък от друга страна президента Радев със служебните правителства изля в главното мефтийство над 15 милиона лева, може би някоя стотинка е отишла и за този ифтар на главния мефтия. Но да речем там за парите и за, за самата вечеря а, не е толкова спорно. Спорно е защо именно на тази вечеря давана от главния мефтия ифтар, по всички правила на това да се разговее и да се даде вечеря след разговяването на говеещ мисиоманин, той не кани президента да бъде почетен гост. Трябва да ви кажа, уважаеми зрители, че а, този а, а, турлюги вече е от съвсем скоро. Докато аз бях началник на протокола на главното мифтийство, такова нещо не сме правили. И между впрочем, а, имаше всяка година и втари, на които почетен гост беше или президента Петър Стоянов, или министр-председателя Симеон Сакско-Боргоцки, или някой друг от държавните ръководители в периода 1997-2005 година. Но съвсем отскоро започна тази президентска надпревара а, да се дават и в тази. Ми Защо на, а, не, не, не отиде да ръководи Пасха, примерно а, президента, или пък а, да започне а, да, да, да провежда а, молитвите за коледните празници в Православната и католическата църква или пък в арменската? Защо именно а, вечерята и втар, която, уважаеми зрители, нагледно доказах, че е храм? Тоест, нито ще му се приеме от обществото, нито ще му се приеме от а, Всевишния. Защото, може би, той в Всевишния не вярва, макар че Бог е един. Но той не го прави, за да може да заслужи благоволението на Господа, той го прави от суета, уважаеми зрители. И другото, което е, за да се демонстрира по един или по друг начин фалшивото единение на българската нация в, а, така да се каже, а, събирането на ритуална вечеря на различните деноминации. Защото това няма как да се случи през ритуалите на другите вероисповедания. Да, това е много хубав а, и много а, почтен за мисиоманите момент, в който на вечерята Ивтар, давана от а, правоверен, който е спазвал а, уруча, да събере друговерци. Но това е привилегия на самите мисиомани и на тяхната толерантност. Защо Радев се окичва с тая брошка? Какво иска да покаже? И в този случай не бива ли да се запитаме мисиоманин или е Радев и съвсем логично да си отговорим, че или е мисиоманин, изпазва всичките тези разпоредби, за да може да даде вечерята и втар, или е лицемер, който иска да постигне други цели. Какво постига обаче? А, пиар, може би. А, какво... Каква заслуга има за обществото това да се родее с един мюсюлмански ритуал? Не мога да ви кажа, може би журналисти трябва да го попитат, но те не са се замислили. Те а, чуват а, добрите или фалшивите послания, защото един човек, който не спазва, няма право да прави подобен ритуал, как да му приемеме и речите? които са речи на толерантността, речи на. А също времено, между другото, едната вечер дава ивтар, а на другата вечер твърди, че мисиоманите, мигранти трябва да бъдат вкарани в затвори, в кауши и да бъде изчистена или да бъдат предпазени българските деца от тях. Ето, виждате и конкретното лицемерие. Значи, използва мисиоманската вечеря за единение на нацията и общуване с различните деноминации, а същевременно на другия ден реч на омразата.